Хей, здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. Някой от вас знае ли какво е Neuralink? Или по-точно, някой от вас знае ли какви чипове създават Neuralink? В този видеоклип, приятели, ще научите какво е Neuralink и по какви чипове работят те. Приятели, преди да започнем този видеоклип, не забравяйте един лайк, един коментар и задължително абониране с камбанка за моят канал, за да получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. Бих ви бил благодарен. А сега ви желая приятно гледане, приятели. Здравейте, приятели! Какво ли вече няма в света? Изкуствен интелект в смартфоните, холограми. Какво ли ни стига, за да запълним цялата картина? Разбира се, чипове, които могат да се имплантират, и именно в тази сфера идва на помощ моят любим предприемач Илон Мъск. Илон Мъск е имал презентация за чиповете му Neuralink и именно на тази презентация той е разказал и показал как функционират те и е разказал на какво са способни и за какво служат. И по-точно за какво ще са нужни на хората. Нека да започваме, приятели. Преди да започнем с клипа, нека на първо място да разберем какво е Neuralink. Компанията е била основана през 2016 година, а първата публикация за нея се е появила през 2019 година. Търговската марка Neuralink е купена от Илон Мъск, а преди това е имала друг собственик. Ето това се казва хубава и печеливша сделка. Също през 2017 година Илон официално е заявил за целите на компанията. По неговите думи, невротехнологичната компания Neuralink има за цел да излекува хора, които страдат от паралич, болестта на Алцхаймер и подобни болести, които ограничават двигателната функция. Но това е в краткосрочна перспектива. А иначе, по думите на Илон, компанията е създадена за усъвършенстване на хората. Да, това го е казал самият Илон Мъск. Може би той си мисли за Бог или нещо подобно, но гледайки и отчитайки неговите резултати до сега, това е напълно обосновано. По-напред в клипа ще ви споделя какво точно се има в предвид под усъвършенстване. Първата презентация на компанията е направена през 16 юли 2019 година. Тогава е било представено огромно количество информация. Трудно е да не удивиш някой, когато говориш именно за импланти в мозъка, които преди години хората са могли само да си го фантазират или да го срещнат в някой научно-фантастичен филм. Но като цяло на първата презентация е било показано и представено първият чип прототип 1. Илон даже е разказал повече отколкото е планирал той, по-точно за резултатите, постигнати след тестването му в животните. Още тогава той е заявил, че е възможно през 2020 година Neuralink да започнат да тестват своите чипове на живи хора в клинична среда. Първите изпитания са планувани за хора с паралич, на които хора всички крайници са парализирани. Целта е била да се внедрят 4 24 канални сензора в първичната моторна кора. Също така за обратна връзка и в първичната соматосензорна кора. Може би сега не разбрахте нищо от тези наименувания. Нека да поясня. След имплантиране на подобен чип в мозъка, човекът няма да може да се движи, но въпреки това той ще има реални силни мисли. Да пише текст, да управлява компютър или мобилен телефон и всичко подобно. Да, разбирам, това звучи като фантастика, но приятели, вече сме 2021 година, 21 век, всичко е възможно. Заедно с първият прототип на чипа е бил създаден и апарат за инсталиране на именно тези чипове. За да ме разберете, това не е някаква специална суперсложна операция. Самият апарат сам може да прецени с каква сила да навлезе от мозъчната кора и кръвоносните съдове и да го имплантира без да създава някакви увреждания за кръвоносната и нервната система. Самият апарат може да улави импулсите и да стимулира невроните. Казано накратко, тези чипове правят с мозъка това, каквото той сам не може. Мисля, че това е много добра идея. Това ще обърне на 360 градуса животът на инвалидите и отново ще им вдъхне надежда за живот. Нека сега да ви споделя какво е съобщил предприемача за 2020 година. Той е споделил, че целта е да наберат колкото е възможно повече квалифицирани специалисти, които да работят за Neuralink. Колкото повече учени ще работят за неговата компания, толкова повече те ще са близко за създаването на по-усъвършенствани чипове, които да са достъпни на всеки. Но това по-скоро е било някакво лирично отклонение, а след това е започнала истинската презентация на устройствата. На първо място са разказали повече за изпитанията на животните, в частности на свинете. Както е било заявено, чиповете са изпитани на три етапа. Животните са живели с чип,
който е бил имплантиран в мозъка им. По думите на Мъск, вече след няколко месеца всички животни са били здрави, щастливи и неотличими от нормалните здрави свини. На една от свинете е имплантирано два чипа едновременно, за да проверят работата на двата чипа. Както се е доказало, това не е увредило здравето на животните. По времето на живо излъчване Мъск е назовал прасето с името Гертруд и веднага в графиките се е отразило изменения в мозъчната активност на животното. В този момент Мъск е заявил, че чиповете на Neuralink са с размер от 23 мм. За да ни е по-лесно за разбиране, той е дал за пример фитнес гривните, имплантирани в череп с малки проводници. Също той се е пошегувал. Може би в моят мозък е имплантиран чип, а вие да не забелязвате. Чиповете на Neuralink позволяват да се следи активността на мозъка, но без проводен канал, е пояснил Мъск. По неговите думи, тази технология в бъдеще може да помогне на хората, страдащи от нарушена работа на главният или гръбначният мозък. Освен това, на презентацията е била представена роботът, който имплантира тези чипове в мозъка. Роботът отваря малка дупка в черепа и поставя чипа на Neuralink, чрез гъвкави ниши, на външен вид изглежда на робот от някой фентази филм. По неговата изработка и дизайн работи известна американска компания. По думите на създателите на робота, той може да се раздели на три части – глава, основа и тяло. Главата представлява автоматичен движещ се шлем, който сам държи главата на пациента. В него е инсталирана хирургическа игла, също така и камера и сензори за създаване на макет на мозъка на пациента. Самият бот е с бело ментов цвят и това не е случайност. Дизайнерите обясняват, че тези цветове помагат на пациента да се отпусне и разслаби, не забелязвайки тази тежка операция, която робота извършва. Тялото на робота всъщност е не голям вертикален конвейер, който служи за движение на шлема и го спира на определена височина, а в основата на робота се намира, така да се нарече, мозъка на робота, отговарящ за процедурите над новите пациенти. Също така основата служи за стабилизация на цялата машина. Хайде, вече да разберем за какво са нужни всички тези технологии. Самият чип се помества под кожата на черепа и се съединява с мозъка. Чипът напълно се скрива след имплантация и не се забелязва и усеща от пациента. Той се слива с черепа и не е виден отвън. Мъск твърди, че операцията продължава не повече от час и може да се изпълни без анестезия. Няма риск за повреждането на тъканите и нервната система, а клиниката ще може да се напусне още в същия ден. Махането на чипа в бъдеще също няма да повлияе негативно на нервната система. След като са махнали чипа от една от свинете, тя отново е продължавала да се чувства добре, в което вече са се убедили на 100%. Именно за това Neuralink чиповете могат да се махат в бъдеще или да се обновяват на по-нови и актуални, без вреда за здравето. Както вече споделих в началото на видеоклипа, чиповете помагат на парализирани и травмирани хора да взаимодействат с техника. Особено внимание компанията отделя на дълговечността на чиповете, т.е. за да може един път да се имплантира и повече да не се мисли за тяхното поддържане. Устройството работи без да се зарежда цял ден. Зарежда се за една нощ с помощта на магнитно зарядно. За момента Мъск е демонстрирал само четене на сигналите от мозъка. Но в перспектива Neuralink планира не само да чете и приема информация, но и да записва за лечебни цели. А знаете ли, че това може да означава да се фиксират спомени и даже можете да си направите снимка на тях? След презентацията на Neuralink, служители от компанията са отговорили на няколко въпроса от журналистите. Искам да ви споделя най-важните пунктове. Безопасен за имплантиране, той е направен по 6 нанометрова технология. Това не е финален продукт, устройството ще се подобрява и обновява, скоростта на четене на записите от чипа ще са несъпоставими с забавяне в системата. Забавяне на прототипа не повече от 1 наносекунда. В бъдеще чипа може да се ползва за управление на Тесла, например мислено да извикате автомобила си. Чипът поддържа API за разработване на приложения. Neuralink ще може да се ползва за управление в игрите. Мъск е обещал, че чиповете му ще поддържат играта StarCraft. Компанията планира, че може да се използва допълнителен имплант, който ще помага да се възстановява работата на цялата нервна система. Скоростта на предаване на информацията ще позволи на хората с паралич пълноценно да ходят и да се движат без допълнителни помощи. Само със силата от нервната система импланта ще позволи да се подобри и паметта на хората, в това число и това на животните. Свините са използвани във всички експерименти, понеже те приличат много на хората и обичат да ядат. Технологията е с огромен потенциал във всички сфери. От разработката в невропространството до симулация на зрение за слепи хора. В началото цената на чипа ще е по-висока, но постепенно ще намалява до няколко хиляди долара, включвайки операцията. В
Всички трябва да се направят индивидуален извод от чиповете на Neuralink, защото ще има много разногласия по тях. Хората, които са любители на конспиративните теории и скептиците, ще започнат да твърдят, че всичко това се прави с цел хората да се управляват по-лесно и да ни направят роби. Но искам да ви споделя нещо. Над 80% от населението на света вече са роби. Те ходят на работа, чакат своята заплата, за да си купят стоката или продукта, който от дълги години са искали. Така че забравете, с робство и контрол над хората тези технологии по никакъв начин не са свързани. Всичко това се прави с една единствена цел – удобство и да се улеснят животите на хората, както и всички други технологии. И това беше всичко, приятели. Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Какво мислите за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Ако е така, не забравяйте един лайк, един коментар и най-важното – абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате уведомления за моите нови видеоклипове, понеже съвсем скоро излизат страхотни видеоклипове, приятели, които съм сигурен не сте ги чували и не сте ги чели и не сте ги виждали никъде. Чао, приятели, и до скоро!